Здравейте, приятели, аз съм Боби, а това е Стар Репортер, с до мен е мис Плеймейт Ася Капчикова, която и минаха всичките реалита и вече се успокои. Не, не е така. Много се вълнувам, когато те видя. Да, ама има ли... Сърцето ми тропа. Да не чакаш още реалита. Ами, винаги съм имала предложения. Зависи дали аз ще ги приема. Какво се случва сега с тебе за хората, които не знаят след като мина там екстерията около Ася Капчикова? Какво се случва с нея? Значи първо постигнах целта си с жената, помогнахме, ти знаеш. Направих свой бранд, имам свой собствен магазин. Кифли, какво да ги правиш? Дай от начало. Е, това са кифлите просто, още не им пука. Само прически, това е. Тя не се харесваме за това. Да я подпукаме, мексинея. Да го излъчите, между другото. Няма кам, че има да ми дава пари. Между другото го казах. Няма да кажа, че не от най-интелигентите, но мекси е мекси, да. И имам свой бранд, както знаеш. Мога да се похваля със собствен магазин вече. Развивам, освен мой бански, така още бело не съм направила, имам свои рокли, гъщеризони, други неща, които са интересни за хората и много се харесват и са купувани, нали? Не съм други хора, но ще се развия, надявам. А ти като бизнесмен работиш, спестяваш пари и за рекламни лица и ти си сама рекламно лице. Аз съм сама рекламно лице, защото вярвам в себе си и знам, че имам чар и поглед. Всичко е точно. Гадже, имаш ли си още? Още ли с това момче? Да, имам си. Същия е. Много съм щастлива. От една година вече сме заедно. Една година и нещо. Мисля, че това е човека, когато съм търсила. Колкото и нескромно да звучи. Да не стане мис Плеймейт, да се ожени накрая. Ама разбира се, това са... Виж сега, това са нормалните събития. Следват едно след друго, нали? Първо се гърджосваш, определено време ходите, после женитба, след това бебе. Айде, ти го подкара напълно, сай бебе. Не съм пророкувала още, но... Знаеш ли? Какво да чакаме ново от Ася или можем да кажем точно какъв е онлайн магазина, къде да влезат, какво да си купи, много ли е скъпо? Не, мисля, че от Асесия БГ може да очаквате много нови неща. Щастлива съм, че направих този бранд, щастлива съм за хората, които се препознават в нещата ми, които пазаруват. Мога да кажа, очаквайте неочакваното, защото аз съм много луда глава. Не съм така с няколко личности, но все пак, разбира се, знаеш, че съм непредсказуема. Това имах предвид на зрителите. Да. Да. И обичайте се, това е най-важното. Правете любов, не война. Не, добре, готови сме.